и ще ви говоря за нещо супер интересно. Как можете да си автоматизирате вкъщи всичко и да вързате всичко към интернет, без въобще да разбирате от електроники, програмиране на ниско ниво, само работейки със своя апликация. Ще ви направим тук и демонстрации. Така че всеки от вас ще може също, ако има устройство, което се връзва към Wi-Fi, може да се закачи към нашите тук устройства и ако иска да експериментира. И така. Olimex, това е една фирма, която прави програматори, развойни средства, малки Linux компютри, занимаваме се с хардвер и софтуер, с отворен код. Създадем я 91-а година, далеч назад, когато бях завършил техническия университет, се чудих какво да правя и трябваше да започна нещо. И така, какво е Internet of Things? От Internet of Things се разбира обикновено мрежа от физически обекти, които са тези Things, и те имат някакъв хардвер, софтуер и възможност да комуникират помежду си. Чрез комуникацията помежду си ви може да правите много интересни приложения и да я събирате, анализирате и така нататък. Какво е Home Automation? Ами това е автоматично управление на процеси, уреди, дейности у вас, по дома си. Може да включва системи за сигурност, системи за достъп, управление на осветление, на отопление, енергийна ефективност, комфорт и въобще такива разни интересни неща. Така. Тогава въпросът е защо нямаме такива неща вкъщи, нямаме Home Automation или защо всичко вкъщи вече не е вързано към интернет. Ами, три неща са, които спират това нещо. Първо, за сега все още е скъпо да автоматизираш. Другото е, че различните уреди във вас, да кажем хладилници, телевизори, те са правени от различни производители. И те обикновено, дори да имат някаква функционалност, тотално всеки производител прави нещо си за себе си и е абсолютно несъвместим с нищо друго от други производители. Другото е, че самото програмиране на такива уреди изисква някакви определен тип предварителни знания. Не е лесно. Какво ни очаква в бъдеще? Ами, според някакви такива проучвания, около 50 милиарда устройства ще бъдат свързани в интернет през 2020 година. Значи те ще могат да обменят информация помежду си, да правят живота ни по-лесен, да ни улесняват и въобще да повишават комфорта ни и същевременно обаче ще могат да събират информация за нас, за нашите привички и някои хора могат да използват, за да ни таргетират в реклама. Добрата новина, че хардуера, който може да се прави свързане към интернет, циклите постоянно му падат. И сега в момента вече имаме и достъпен хардуер. Това е една плавка, която ние правим и която позволява само за 10 евро да свързвате всякакви устройства през Wi-Fi към интернет. Следва лоша новина. Те устройства все още са твърде сложни за програмиране. Трябва да знаете C или Assembler, ниско ниво, електроника, как се свързват там електрически сигнали. Това не е. Това изисква доста време, за да навлезе. Не че е нещо супер сложно, но просто трябва да се учи. И ние имаме хардуера, който е прост и ефтин и почнахме да мислиме какво трябва да направим, за да направим този хардуер лесно програмиран. И сега, щом имаме Internet of Things, най-лесното беше, че трябва някакси както програмирате нещата в интернет, така да програмирате и този хардуер. Интернет, това е
трябва да го направите толкова лесно, колкото да си напишете на вашата страница с HTML и JavaScript, един струм, който да се ползва. Но това да ви позволява да ползвате пълните ресурси на хардвер. Името е глупаво, но това измислим сега. Ще измислим някакво по-така фенси име за по-нататък, който да кръстим проекта. За сега го кръстихме IoT Firmware, т.е. Firmware за нашата платка, която прави IoT. С тази платка тя може да прави Access Point или Wi-Fi Step, или двете едновременно. И позволява конфигурирането ѝ да става чрез две апликации, като достъпа до всички ресурси са през Web. Имате достъп, например, до бутона, който е на платката, или може да включвате и изключвате релето на платката, или да четете някакви аналогови величини, като температури, напрежение, електроенергия, каквото се сетите в платката. Ще ви демонстрираме след малко. Имаме сензор за алкохол. От вчера имаме в морал. Може веднага да изтестваме и през Web да премериме какво е нивото на алкохол в имаме също и, да кажем, платка, която измерва температура. И имаме платка, която управлява RGB светодиод. Вие с тези RGB светодиоди, например, можете да се направите осветление в къщи. И при някакъв интернет има, това осветлението променя. Може да го изключвате, включвате, правите синьо, червено, да мига, въобще всичко. Имаме и дисплейчета, които са с носа. Аз ще си кажа по-нататък. Всяко едно отделно. Ето примерната програма, която вие трябва да напишете, за да може да управлявате платката. Виждате, тя е само от няколко реда. Първоначално правите WebSocket, казвам коя IP адрес е закачена на платката и че искате да изпращате и да чувате ивенти от нея. Както и правите една авторизация, аутентикация, която е необходима, защото все пак вие сте вързали в къщи разговорите към мрежата и вие искате всеки съсед да се закача и, например, да ни включва и изключва осветлението или отоплението или бойлера. И ето, след като WebSocket е отворен, ние искаме да включим релето, например. За целта, след 500 милисекунди се изпълнява тази функция, която прави post request, релето, две точки единица, това включва релето. Виждате колко елементарно и няма, не изисква никакви познания на това реле, на колко волта е, как е включено, въобще на кой порт на платката е сложен и така назад. И неща, които би трябвало да знаете, като искате да програмите на C, да кажа, или на Assembler. Съответно имате и други функции, които ако получите някакъв месеч или event, вие трябва да го обработвате по някакъв начин. Например, платката казва, бутона ми е натисната. Вие получавате в тая функция месеч и вие от тук нататък зависи вече какво искате да направите, когато сте получили този месеч. Или пък, ако има някакъв грешка, т.е. спаднала се връзката или нещо по-сърко, как да реагирате. И съответно, ако искате да затворите уебсайта. Така, освен самата платка, ако се върнем на предишната картинка, виждате там в релето има едно черно съединителче. Това е много важно за един дел, че към него с кабел могат да се закачат всякакви допълнителни модули, сензори и такива допълнителни устройства, които са plug and play. Тоест, ако закачиме сензор за температура, платката автоматично вижда, че там има сензор за температура и почва вече да генерира event и свързани с температурния сензор. Или ако закачите този RGB контролер, тя казва, тук вече аз мога да слушам за ивенти, с които да ми казваш на какви нива да слагам RGB съставките на светлина. Модулчетата, които за сега сме сложили са само 7,
Значи това е първия. Виждате, той има две релета, с които може да управлявате да включите и изключвате някакви товари вкъщи. Имате и аналогови входове, през които може да четете някакви аналогови величини, например потенциометър, който да ви показва на какъв ъгъл е завъртяно нещо. Или цифрови входови изходи, които да ви казват вратата се отвори, вратата се затвори, прозорецът се отвори, прозорецът се затвори и това въобще е такива следия. Както виждате, от тези преди имат конекторчета, с които те модулчета могат да се свързват много на брой. Тоест, ако ви чакат 4 релета, просто свързвате още едно отстрани и вече имате ресурс 4 релета, а не 2. Ако ви трябва 6, слагате едно допълнително, стават 6 и така нататък. Да. 15 ампера на 220 волта, това е около, да, 3 кВт. Ами, тук го имаме някъде. Да, но трябва да е резистивен това. Не мотор, а да кажем нагревател, бойлер или нещо със. А с какво се захранва това? 5 волта захранващо напрежение. Също може да се взима и от ИВВ, което също се захранва на 5 волта. Така че имате един захранващ адаптер, 5 волта, който захранвате всички други работи. Абсолютно. И не само бойлер, може да се включвате осветление, изключвате осветление с консуматори. Да. Да. Този модул е двойка. Може да измерите температури от минус 200 до плюс 1000 градуса. Тоест, включително камини, не само температурата в стаята или нещо от този род. Имате достъп до един мощен изолирател на температура. HTTP контролерчето, това е отново контролер, който имате три компонента, които може да регулирате с стъпки до от 0 до 255. Нали? От 0 до 255. Значи имате 24 битов цвят. Ама нека после да включим и да виждат какво се случва на уеб страницата и тогава. Така, следващото модулче са тези блочки, които са RGB. Дисплей 8 на 8 пиксела. Отново те могат да се мултиплицират. Той ви сложите 10 плочки хоризонтално, 10 плочки вертикално, става 80 на 80 пиксела екран, на който може да скролвате текстове, да правите анимации и например да получавате като да направите интерактивен дисплей, който е вързан към интернет. Или при някакво интернет събитие да отпечатате нещо на този дисплей, да кажем Twitter message или имейл или нещо друго. Просто това са като блокчета, с които ви можете да правите всякакви ваши приложения, просто каквото се сети. Този модул е eRDR контролер. Той позволява да получава команди от дистанционни, които са с инфрачервено излъчване, телевизорите, air condition, климатици и всякакви други варианти. Като съответно то може да излъчи и команди. Т.е. с този модул ви може да командвате телевизора си, може да командвате климатика си и въобще всякакво друго устройство, което има инфрачервено управление. Този бокс е 4 на безконтактни карти за достъп. RFID карти. Това са сензорите, които могат да бъдат сензори за алкохол, сензори за пропан-бутан, сензори за бензин, за спирт. Въобще има най-различни сензори, които са чувствителни в различни диапазони. Тоест, ако имате газова уредба вкъщи, ви може да кажете да сложите такъв сензор около газовия купон и то да ви предупреди по интернет да ви изпрати SMS, ако, например, установи, че нивото на газ се е дигнало над определена зададена стойност. Слагаме и fingerprint чтец, който може да бъде полезен за разни системи за достъп. При него имате база данни от 2000 отпечатъка, които може да обучавате. Вие му давате команда следващия, да кажем, отпечатък вмети в базата данни или след това му казвате сканирай и вижте дали в базата данни имате такъв вече и той ви връща индекса и казва това е
пръстов отпечатък номер 15. Или, и по този начин вие можете да имате и такъв допълнителен елемент. Ще има още много. Като в момента направим модул, който измерва електроенергията. И тогава вие ще можете да казвате, например, ако електроенергията, консумацията през деня ми се вдигне над тези колко си, ми изпрати естене, за да проверя да не събрал някой уред или някой се е закачил и сега в момента краде ток от мен. Значи този модул, който правим, значи в него ние имаме идея да вложим и малко интелигентно, защото има такива модули, които измерват много прецизно всички параметри на електроенергията във вас. Това значи частота, напрежение, ток и косинусови между тока и напрежение. Защо това е полезно? Значи, аз съм виждал подобен проект, който прави следното нещо. Закача се един такъв модул на вашия електромер и той започва да логва информацията постоянно. В момента, в който вие включите ваш уред, той променя тока, който консумира, вдига се да кажем, и променя косинусовито. И всеки уред си има специфично, в зависимост от това дали има вътре мотор или нагревател, или има така наречения фингърпринт за уреда, електрически. И след като лупвате достатъчно дълго време тази консумация, вие можете да идентифицирате колко уреда имате във вас и да си направите една графика, хладилника, например, да се включи или изключи, защото вие виждате колко се е променил тока и косинусови, когато ако се включат два уреда едновременно, вече има малко комбинаторика, но да кажем след един месец логване, вие спокойно тази система, която знам, каза, вие имате 20 уреда и да кажем, Боря ви се включва тук и ви дава една графика, когато ви се включва първи уред, втори уред, трети уред и ви може да си ги дори да си напишете някакви имена към тези уреди и след време да знаете всеки един уред в къщата ви, лампа, хладилник или бойлер, кога е бил включен, кога е бил изключен и по този начин да правите някакви интересни анализи и съответно да правите и нещо свързано с енергийната ефективност у вас. Тази система, какво следи? Преходните процеси? Преходните процеси. И по този начин се опитва да разбере отпечатъка от уреда. Тоест, когато уреда се включва, какво става като преходен процес и когато се изключва, какво става. И това е уникално за всеки уред, защото те имат различни параметри, те не са една. Между 4 и 15 кружки, каква е разлика? Няма разлика. Но това е вече някаква интерпретация. Аз мисля, че даже няма начин да се слезе на уреди, които консумират по-малко от 50 вата. То ще се измери като съседи, например. Ако до вас някой включи мощен електрически двигател, ще се случи нещо, което ще афектира вашата мрежа, а той всъщност уред от вас. Но пак, това е... Има какво да си мисли по софтуера, за да стане една такава система наистина работеща. Но е възможно. Мога ли да участвам и аз? Разбира се, проекта, както и други неща, които правим, да се отвори, каквото всичко е на GitHub. Качено е, така че ви може да тествате, да репортвате бъгове, ако измислите нещо оригинално. Може да предложите и така. Тук след малко ще направим и демонстрация. Да. Здравейте, казвам се Кристалин. Първо, много искам да ви поздравя за това, което сте направили. Аз имам няколко въпроса. Мога ли кажа, да се включа към вашата партия, да ви програмирам? Ми зависи. Ако
АЦП. Добре, а смисъл, мислили сте върху някакси това нещо да стане комерциално, масово, по-популярно? Сега идеята ни е просто да го направим лесно за употреба, така че повече хора да се включат, да се дебъгне нещата. Мислили сме това нещо да се направи в хубава кутия и евентуално да може, но разбирате, трябва, все още нещата не са толкова опростени. Все пак човек трябва да е програмист, за да си го сложи това нещо вкъщи. Баба ми, например, не би имала полза. Добре, значи трябва да се стигне до момента, в който и баба ми да може да си го инсталира. Това е, което казах на моите хора, когато почнахме да го правим. Когато баба ми почне да го използвам, тогава може да го продаваме като комерциална идея. Да, да. То може да звучи малко странно, но ако се интересувате от допълнително финансиране, бих искал да поговорим след лекцията. Благодаря ви отново, поздравяйте. Да, да. Значи малката платка тя има Wi-Fi access point и Wi-Fi station. И какво прави? Като издадете захранване, тя почва да сканира, да види дали има позната мрежа, към която да се включи. Например, тук имам Wi-Fi router. Ако тя намери познат Wi-Fi router, тя се закача към него, взима си IP-то и вие вече имате достъп до нея. Ако не, тя просто си създава access point. Вие пак можете да се закачите към нея, защото ще видите като wireless мрежа и тя си има конфигурационен веб страница, на която може да кажеш да се качи са към тая мрежа, скандидени мрежите, вземи си IP. Петър сега точно това ще демонстрира как ще се закачи към рутира там и след това как с малки такива веб апликации може да прави и да управлява всички тези устройства. Smart House. А как става захранването на модула? С захранващ адаптер, че 5 В. Подавам се 5 В и първо това се захранва. Включително дори ако ние направим някаква промяна на фирмуера, апдейтите на фирмуера просто хващате файла с новия софтуер, drag and drop, го пускате на веб страницата на рутерчето и то си апдейтва софтуера. Тоест не ви трябва нито програматори, нито кабели, нищо. А Power Over Ethernet? Power Over Ethernet? Може да се ползва, да, ако имате такъв Power Over Ethernet адаптер. Но всичко. Идеята тук не е да имате някъде жица с Ethernet от където да вземете. Само захранване му трябва направи. Трябва захранване. А с батерия колко работи? Ами, зависи какво прави. Значи, гледах един проект, бяха го направили на Kickstarter и имаме с подобен чип. Твърдяха, че с батерия може да изкара една година. Една камера бяха сложили, която ти прави снимки. И понеже американци са мързеливи, не обичат да бъдат кабели, просто запитват там кабела, камерата някъде си. Оставят с батерията и тя почва да логва всякакви такива с някакъв сензор, като мине някакъв край нея и логва някъде в клауда. Съмнявам, че цяла година може да изкара на батерия, но идеята беше там следната, че това нещо спи 3 секунди, събужда се на всеки 3 секунди за няколко милисекунди, иска да качено към Wi-Fi, но консумацията по този начин му пада драстично, пада на под милиампер, осреднено. Което значи, като сложиш там някаква батерия 6600 милиампер часа, 6600 часа може да работи автономно това нещо. Но пак зависи. Значи консумацията е свързана с преноса на данни. Колко време това нещо трябва да е трудно, за да си изполят там данните, които не събрал и пак да заспи. И съответно, ако логвате само някакви там стойности на температура или кога е натиснат бутона и нещо от това, може да се направи наистина да е с много малка консумация, защото вие нямате голямо обем от данни. Искате да стримвате видео, аудио, някакви такива неща, няма как да стане на батерия. В смисъл ще стане, но ще работи така 10 или 20 часа и ще трябва да зарежете. Аз съм едно въпроси за екраните. Как става адресирането? Мога да направим матрица, примерно 10 на 10. Точно така, те са шифт регистър. Значи вие шифтвате,
Ако... Битова маса за... Задаваш си колко на колко модула имаш в това нещо и то почва да калкулира колко... Колко колони 4. С каква скорост да спробва, съответно в какъв цвет. Значи в момента беше бяло, защото всички са включили. Ако искаме да е само на червенко, изключваме green и blue и казваме най. Да, вие сте направили вече алгоритъм за страница, да и всичко, всичко ви е готово и ви е направено. Просто вие само трябва да изчистите вашето приложение и да си напишете нова страница с JavaScript и посетите да работи. А колко ходиш да има една платка? Платката, базовата която е, има този extension connector. Към него може да свързвате ботио, да кажем, който има 8 плата. Ако ви трябват още, слагате още една платка, става 16 и така нататък и така нататък. Тоест всичко е скалируемо. А базовия модел няма ли някакъв присъдък по нещо? Всичко е набързо. Значи ако не ползвате OS connector, имате 8. Но ако искате да закачите някакъв модул там... Но т.е. системата не е бежична, защото... Бежична е. Системата е бежична. Между платката и... Не, между модулите и платката не е бежична. Да, защото ако искаш да си управляваш контактите, до контактите жици пускаш. Естествено. Т.е. ако искаме да направим нещо реалистично в къщата, реално, тъй като нещата в къщи не са ни събрани на пункт, както са тук, трябва на всякъде да сложите. На всяка точка, в която искаме да имаме един или повече уредини, ще трябва да сложим едно това устройство, което да се включи в домашния рутер и оттам вече да имаме някакъв мини сервер, който да го управлява. Това нещо може ли да влезе в розетка на контакт или не? Абе, мислили сме и това нещо, но там има проблеми с охлаждания, с такива неща. Мислили сме в тази насока. По принцип не е невъзможно. Но в момента това, което сме направили, разбирате, че това е още work in progress, всичко е още във движение. Да. Просто кой от модулите ви интересува или ако имате някакво устройство, което има достъп до Wi-Fi, може да най-малкото може базата да е екзампъл от GitHub да си направят една такава страница и да пуснат. Значи кода, както на фърмуера, така и на въпросната примерна апликация, която е, е абсолютно отворен и публикуван в GitHub. Тоест, който има някакъв интерес да започне, има достатъчно материал, в който да види как се случват нещата. Включително има там публикуван референс гайд за какъв е JSON формата за всяко едно от устройствата, които можем да включваме към различните модули, които може да включваме към това. А иначе накратко, това, което в момента ще ви демонстрирам, е съответно, това е малка, да я наречем Standalone HTML плюс JavaScript апликация, която реално не се намира в самата, на самата платка, но аз съм си я написал на PC-то. С нея само се вързвам съответно към това е адреса на wireless рутира, който е стартирал самата платка. Мога да го сменя да е някакъв. Юзернейма и паролата, които ми служат за някаква да наречем сигурност. И общо взето, какво можем да правим? General config, да сменим юзернейма и паролата. В какъв режим да го работи пластата? В момента конфигурирано да работи както като access point, така и като station. По принцип, желателно е в крайна сметка, това е удобно, когато човек трябва да разработва все още нещата. Но в крайната версия препоръчително е да бъде примерно само Station, за да бъде закачена към wireless рутера домашния. Да се използва или не аутентикация. Ако пускам тази платка в само домашната си мрежа, се предполага, че с wireless security е достатъчно закачен, достатъчно добре защитен достъп до това нещо и мога да изключа аутентикацията, да няма нужда от нея. Така, конфигурация за access point, който ще стартира мрежата. Забравих нещо да кажа. Значи, в момента всяка една платка има собствено IP, което е и не особено удобно, ако искате да виждате платките извън локалната си мрежа. Ако сте в локалната мрежа, всичко е окей, обаче ако трябва да ги виждате отвън, трябва да правите NAT на всеки IP. И следващата стъпка, която след като изчистим всички тук
потенциални бъгове и решим, че вече сме сложили достатъчно на броя устройства, които на устройват, е да се направи един малък брокер, който да седи някъде отвън и тези платки всъщност да се закачат към него и вие да работите и да управлявате тези платки през брокера. Тогава вече няма да се налага и всъщност да прави никакъв над, просто включва го в къщи. То стига да намери някъде излаз навънка, за да може да достъпи до брокера, си се идентифицира в брокера и след това вече вие имате MQTT и нещо от вас. Така да продължим. Това са параметрите на Wire Foundation, която в момента добре работи, т.е. ако иска някак да се вържи. Теоретично би могъл един да се вържи, тъй като съм ограничил броя на конекциите максимум до 2. От гледна точка на тъй като всяка конекция е RAM, а в embedded света RAM е кът. И ако искаме да управляваме много неща, от някои неща трябва да се решим. Дали да стартира DHCP сервер, т.е. да раздава автоматично имите, и това съответно е адресът, който е на самата платка. Така, конфигурация за Stations. Упс. Паролата на мрежата в офиса. Така, дали да се закача автоматично към конфигурираната мрежа, да ползва ли DHCP от сервера и съответно ако ползва DHCP, какъв е адресът, който е взел в момента. Конфигурация за така наречения брокер или Internet of Things сервер. Можем да покажем по какъв начин се вързва, съответно hostname, entry point, username, порога, ако има нужда, friendly name, примерно термометър. И някакъв токен, който да се идентифицира. Върнешко зло може. О, разбира се, съжалявам. Така. Това е конфигурация за чипсите, бе? Не, това е конфигурация за нещото, което те първо предстои да правим. Така, конфигурация за SSL, това е може би нещото, с което срещаме най-много проблеми. SD-ката на платката позволява да се ползва SSL, но поради ограничения RAM и особено след последния апдейт на SD-ката, който дойде, реално има проблеми с ползването. Значи до сега успешно сме успели да я подкараме единствено с 512 битови ключове, което вече се счита за компрометиране. Но, за съжаление, поради липсата на RAM, така че в един момент, но все пак сме направили някаква възможност човек да се качи private key сертификат, за да може да ползва SSL, ако иска да изважда платката извън домашната си мрежа навън. Така, въпросното нещо за firmware update, тук реално се издрага дроп на файлове, bootloader и така нататък, при излизане на нови версии, съответно апдейта може да се извърши over the air, т.е. не са ми необходими специални кабели и така нататък. Така, и вече за конкретните устройства. Релето, което е на платката, то е елементарно. Включваме и изключваме. Сега, само не, микрофончето да слушаш, ще се чуете в щак. Чули се? Не се чува, но сте. Така. Analog Digital, в момента, т.е. реално входовете за това нещо просто не са свързани към нищо, така че времето, което виждаме, варира, което е нормално. Темата, което може да направим с това е да завържим сензора за алкохол и ако има желаящ, да дойде тук, не, да видим какво е положението. Трябва да загреете, има реалтан
ключите, съответно датчика. Но това е, ако искаме през определено време да проверяваме каква е стойността. И съответно, ако се случи нещо, да направим някакъв ивент. В случая рефреш интервал е на 10 секунди, като на всеки 3 интервала, ако има промяна дори по-малък от посочения тресфолд, ще се генерира ивент. Сега, 10 секунди за такъв сензор е твърде много, затова бихме предпочели да е около едно. Мисля, че вече трябва да даде някакъв резултат. Ето, мръдна. 206 промила. Значи, не, това не са промили, това са просто директно резултата, който връща АДЦ-то. Но по принцип, тъй като това е... Може да се калибрира с обучено на педоскрипт. Следващия модул, за който ще минем, е така наречен модул RGB. Това е тази лента. Наречен цветно осветление. Просто уместих слайдерите. Да. Съответно можем да променим в какъв цвят. Като всеки един слайдер резолюцията е от 0 до 255. Тоест това прави колко милиона цвят. Да, 24 бита. Така, това е модул за температура. Температурата в сградата е 19 градуса и 75 стотни. И по същия начин през колко време това нещо се отдели. Тук е интервала съответно, да, тя получете температурата на цветана. Това е с пръста и започна се движение. 30 градуса. За 60 да, ще го знам. Не, ето, съответно при рефрешване да, около 31 градуса. Така и това демо, което вече видяхме, с матрицата от диоди. Съответно, съобщение. Значи да, на слайдера, този слайдер е за скоростта, с която съответно се движи. Като отново вие виждате това, че са JSON, само слагат контейнер, само пускате поста. Сега, значи в момента, поради ограничения от гледна точка на RAM, мисля, че бях сложил ограничение на 48 кОм блокчета. Не. Общо 48 конфигурации, каквато желаете. А какво беше да сложиш на повече RAM? Що са били много или какво? Не, това е самия. Това е затворена рама. Рама вътре, че това така ли? Това може да стане с една допълнителна плачица, която да бъде буфер. Ако някой иска големи усилия, но имайте предвид, че почват и големи токси, защото все пак това е тази лампи, които всяко едно мисля, че около 200-300 мА е като го светнеш. Тоест, ако сложиш, да кажем, 100 такива, ще трябва 20 ампера. Вече може да става сериозно. Това става и опасно. Са големи си сапла. Ако искате да правите някакво футбол на табло, наистина, те са кипо върне. Абсолютно. Така че идеята според мен на това нещо е да се направи някаква лента там, да кажем 64 пиксела или 2 реда или 3 реда и да правите някакви такива по-гости анимации. Не да правите видео стени, които да дисплейвате видео. Още повече, че значи, този модул специално има на практика 8 цвята. Тоест 7 цвята плюс черното, което не свети. Тъй като няма градация на рави, това води до усложняване на софтера, защото тогава вече трябва да почнеш да правиш разни там PCM, да ги спалиш, да ги гасиш. А хладката има ли процесор в нея? Не. Тоест тя не е нещо като PLC, което да смята и ако се случи нещо да святка светка лампата. Не. Би му това. Тоест няма automation, а ние единствено можем дистанционно да включим и изключваме нещата. По принцип, може ли да кажем, ако сензора се задейства, светни ми лампата? По принцип може да се направи, но това е свързано с програмиране на сила. Значи, тъй като лекцията в момента е насочена за лесното използване през JavaScript, това трябва да мине. Тоест, при случване на ивента, някой ще получи съобщение, тук се случи, примерно температурата стана 40 градуса.
И то трябва да изпрати обратно приложение и изключи обратно съобщение. Няма никакъв проблем да си програмирате директно върху плата. А тя като няма процесор, кой ми смята това нещо? Не, не, има процесор. Има процесор. Аз помислих, че питате за дисплея. Не, за плата. За плата. А иначе за кратка демонстрация на ивентите. Значи в момента, в който изпратите съобщението с скролване, то тръгва. И на практика, когато свършим, ще видите тук долу статуса от окей, ще мине на там. Гледаме там долу по сивата лента. В момента, в който свърши, ще получи съобщение свърши скролът. Ето тук, да. Ако се опитам, докато се скролва да пратя ново съобщение, съответно е бизи. И получавам съобщение за грешка. Докато не свърши. На практика не можем три съобщения за време на скролът. Ако искаш гъвкаво са по-ниски, копиш. Да. Да благодарим на лекторите. Обявявам почивка до 12:10. Лекторите, разбира се, са достъпни да си продължите лан-по-лан въпросите и дискусиите. Вънка ще би трябвало да има кафе пауза. Така че насладете се, който пуши, направо има цигара на тераска.